Над 6 милиона и половина украинци, предимно жени и деца, напуснаха родината си заради войната. Част от тях избраха да се върнат по домовете си. Репортаж от Украина на Таня Станева. Марина и дъщеря й събират куфарите, и както хиляди украинки след дълги опашки и тежък път пристигат в България. Познати и хотелиери ги посрещат в Балчик. Обаче хотелите по Черното море не бяха готови за настаняване през зимата. Студено беше. Ни, въобще не знам, ако ще бъде на един ден ли уториуми, на две ли, на неделю, на две. Ни въобще не представляваме на колко уториуми. И ората кумшиите, българите, доносява топли неща. И тя зелеца, а те и гледат, и казват спасибо, спасибо, пак женяте стовит, а стяуните деца до два, и тяуните деца българчевата, давава на нашите деца своите себе неща топлите. Хотелиерите ги предупредиха, че по европейската програма, по която получават финансиране и компенсации за бежанците, те могат да ги приемат до края на май. А след това ще бъдат преместени, тъй като започва туристическия сезон. Едната от причините майките да се тръгнат въпреки всичко бе условията. Условията, които им предлагаха вместо хотели, бяха неприемливи. Трудно е в чужбина, каквото и да се говори. Дори да имаш работа, много е трудно. Липсва общуването с роднините, особено с семейството. Съпругът ми остана тук. През последните няколко години Оксана и супругата ѝ се занимават с туризм. Оксана избра България заради географската и културна близост. И след пристигането и краткосрочна адаптация, те започват да помагат на бежанците с настаняване, пристигане, нужди и проблеми. Успяхме да намерим подслон за всички, но преди да се появи бежанският център и програмата за подпомагане на Европейския съюз, беше много трудно. Добре, че имаше сърцати хора, които приемаха сами бежанците. Сами, за своя сметка. Аз много се затъжил за родината. Но какъв си совест не позволява да стовиш и да чакаш да ти дадат. Ние искаме сами да се върнем и да си работим на нашата земя и на нашата родина. Марина ни разказа и други истории на бежанци. Как децата плачели, искали да се върнат вкъщи, да видят бащите си, тъжели по дома, за храната, за баба и дядо, за техните играчки. Връщането е голям рисък. Но хората го поемат, защото не могат да търпят повече раздялата. Купнежът по родния дом е по-силен от страха от смъртта. Това е основната причина, защо украинците масово се връщат у дома. Макар че и сирените продължават да огласят украинските градове и села. Татяна Станева, специално за BTV от Украина.